Скъпи рак! Седмицата от 18 до 25 октомври започва с важни и служебни контакти, които ще играят решаваща роля за развоя на събитията в кариерата ти. Много важно за теб е как комуникираш. Не проявявай прекалена емоционалност, за да бъдеш конструктивен. Кореспонденцията ти е изключително активна и е възможно да е във връзка с чужбина. Посредническата ти роля ще бъде водеща в постигането на споразумения между двете страни, бизнес отношенията, правния сектор или друга сфера. Ако пък ежедневието ти е изпълнено с активен чат с приятели, те съветвам вместо да стоиш пред компютъра и да се чудиш как да заговориш момичето или пък момчето, което харесваш, стани и се виж очи в очи с него. Няма какво да губиш. Бъди активен и лесно ще се придвижваш напред към постигането на целите си. Началото на седмицата акцентира върху преговори с партньорите. В сряда и четвъртък ще бъдеш креативен и осенен от новаторски идеи, а към края ще имаш възможност да изградиш цялостна концепция за посредничество и комуникация. Така че, Рачел Смокраче, давай смело напред!